Здравейте, приятели, аз съм Боби. А това е Стар репортаж до мен. Една от звездите, да кажем, на София ден и нощ беше, то вече мина, ти си остана звезда, фитнес ли звезда, да те представям, като просто Крис, като мъжа на Джулия. Аз вече не знам как те представя. Мултифункционален. Аз съм си един завършен артист, бих казал. Сам мъжа на Джулия, не. Макар че съм мъж, но все пак аз и действам. Правя си сериали. Снимахме два сериала вайрал преди време. Сега те първа предстои още един след пандемията. Има си проекти. Просто ги забавяме малко нещата. Добре, да, ма кое ти е според тебе по-силното? Да бъдеш актьор и да се изявяваш така пред камера като актьор или да бъдеш певец и да използваш гласа си? Естествено актьор, но нали, който е учил актьорско майсторство, знае, че ние учим и пеене, но за пеенето аз винаги съм казал, че аз го правя любителски, нямам абсолютно никакви претенции да съм певец или нещо такова, напротив, аз го правя за кеф, защото искам да го направя, не че нали, сега ще убия той, оня, влизам в конкуренция и такива неща няма, аз го правя, защото искам да го направя. Така го чувствам, така го правя. Абе, ма вие имате общи участия като с Джулия заедно, като, как го кажа, като пакет сте вече, като дуо, група ли, не знам. Ами за момента беше така, защото самите хора, управители на дискотеки изискват, нали, да излизам аз, когато се реши, излизам, тя си ходи на участие, като искам излизам, обаче има много хора, където идват и заради мене, и заради нея, и са пълнят дискотеките и става голямо шоу. Добре, ти какви песни изпълняваш, примерно на тия, повече към поп-фолк ли отиваш, поп ли е, така, рок ли, какви песни изпълняваш? Ами, по-фолк си ги изпълнявам, а гръцки главно. Имам 2-3 гръцки, където съм направил те, нали, за са кавъри, не са мои песни. Мен баща ми е наполовина грък, лека му пръс и... Как си с гръцкия? Ами, добре, каля. Да. И си правим и гръцки, и сега съм направил 2 парчета, които много скоро последователно ще се пускат. И да видим какво от себе покаже. А семейния живот как е, защото хората винаги искат да знаят какво е в, на популярните личности вътре в, така, в света. Ти естествено всичко ще кажеш, че е перфектно цветя и рози, но все пак трябва да питаме. Заклевам се, че наистина е цветя и рози. Никога не съм очаквал, че първо ще се оженя. Цял ден ако и филми, смеем се наистина, мога да кажа, че съм се намерил с родната душа и се чувствам супер. Добре, да, по време на пандемията, когато бяхте по цял ден заедно, не ти ли писваше просто да бъде всеки ден заедно с този човек и да, така, да искаш да поемеш глътка въздух? Ами няма, защото ние много се разцъкваме на PlayStation, филми, закачки, прави постоянно някакви номера, се намирам нещо да правя. Даже и се крия вкъщи и тя беше ми се разсърдила, мисля, че съм излязъл, аз се скрих под леглото, че за това големи панери бяха, но като цяло наистина много се разбираме, не знам как кажа. Много е странно и пожелавам на всеки да срещне такава любов и да си отбор. И те хората вече дете ще чакат, така че... Ами... Мислиш ли поне по този въпрос? И разбира се, като всеки отговорен човек си мисля... Не те е страх? Не, даже много искам, дай Боже, двечки да са. Але, Джулия да му мисли с нейната кариера. И за финал виждам, че фитнесът ти спори, още си батка, не спадаш просто. Колко пъти тренираш? Ами, ако трябва да съм честен, сега 2-3 пъти в седмица, защото наистина нещо ме налегна есенната умора. Но за всички е ясно, че като малък съм паднал в гарнето с добавките и така става. Ти го играеш като Астерикс и Обеликс просто. Да, аз съм от 2-3 в 1 по-малко. Успех, приятели. Чао.